Нарушил ли е президента Конституцията, както твърди Делян Пеевски? Ще ни каже сега конституционалистът доцент Борислав Цеков. Добър ден, господин Цеков. Здравейте. По-рано днес в Народното събрание председателя на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски така повдигна нова процедура как да бъде отстранен по неговите думи държавния глава Румен Радев, а именно той зададе въпрос: как господин Радев е отменил указа за предишната посочена премиерка, като визира Горица Кожарева? Издаван ли е такъв указ? Вижте, първо няма изрична уредба, но с едно правилно тълкуване на конституционната норма след нейната промяна би могло да се стигне до извода, до който очевидно са стигнали и в администрацията на президента, че изричен указ, с който се оттегля определянето на госпожа Кожарева за служебен премиер, не е необходим. Но, разбира се, в случая ние говорим по-скоро за политически тези, които са част от предизборната кампания. Ако се опитаме в строгия конституционно-правен смисъл да разгледаме повдигнатите въпроси, то веднага трябва да се подчертае, че независимо от това, че някои от нас конституционалистите, аз самият по един категоричен начин подчертахме, че с отказа си господин Радев е превишил в известна степен своите правомощия, то това нарушение в никакъв случай не е от такъв характер, че да влече след себе си основания за импичмент или за друг тип конституционна процедура, която да доведе до някакви вредни последствия за самата президентска институция или пък още повече за предсрочно прекратяване на пълномощията. Не е такъв случай, но в предизборна кампания тепърва започва, със сигурност ще се наслушаме на много политически атаки взаимни от всички страни. Доцент Цеков, в такъв случай, ако да кажем, че депутатите постигнат някакъв консенсус, са необходими 161 гласа, за да се отправи такава жалба към Конституционния съд, за да бъде разгледано подобно. Това се нарича повдигане на обвинение. Такъв е и конституционният термин, така и във всички конституции, в които има уредена такава процедура, популярно наричана вече и у нас с чуждицата импичмент. Повдига се обвинение. Става дума обаче за много тежки нарушения на Конституцията. Даже в така западната конституционна теория се говори за висши политически престъпления. Тоест не всяко едно нарушение на Конституцията е годно основание за да се стигне до импичмент, независимо от това, че предложения, политическо говорене може да има. Ето, ние виждаме в Конгреса на Съединените щати, където всеки отделен конгресмен, член на долната камара, има право да внася предложения за импичмент, там валят на килограм. Така че трябва да разграничаваме политическото говорене от конституционно-правните основания. Още повече, че в случая, за който говорим, указ на президента и превишаване известно на неговите правомощия, като отказал да назначи служебно правителство, няма такъв тип нарушение, което да води до импичмент. Нещо повече, в практиката на Конституционния съд изрично е казано, че онези укази, на които хипотетично се установи противоконституционност, такъв беше, например, указа за назначаването на господин Кирил Петков, който беше скрил, че има двойно гражданство. Помним тогава историята и Конституционният съд обяви президентски указ, макар и постфактум, за противоконституционен. Такъв тип противоконституционност не е основание да се търси импичмент. Това е отделна процедура, пак подчертавам, за много тежки, за много сериозни нарушения на конституционния ред. А може ли, според това, което казвате вие, да кажем, че Румен Радев е оказвал политически натиск върху Горица Кожарева във връзка с това, че не подписа указа заради позицията на вътрешния министър Калин Стоянов? Това не е ли един вид отново натиск върху нейните решения, при положение, че преди това беше ясно заявено, че държавният глава няма отношение към състава на кабинета? Да, аз съм категоричен в това становище и го поддържам откакто конституционната промяна беше въведена, че с това, което разписаха депутатите за съставянето на служебното правителство, президентът има свободна, или както се нарича в правилото, дискреционна
Добре. Оценка. Само относно служебния премиер, който се избира измежду този каталог от длъжностни лица, но не и по състава. Разбира се, сега с оглед на политическата ситуация, очевидно при президента наделяха други мнения. Аз се надявам, че тази практика няма да продължи, но тя се корени не толкова в един или друг прочит и тълкуване на Конституцията, а в една много лошо разписана конституционна норма, която депутатите от така нареченото конституционно мнозинство на ГЕРБ, ППДБ и ДПС гласуваха. Добре, благодаря на конституционалист доцент Борислав Цеков за изчерпателните отговори. Както разбрахте, според доцент Цеков, изказванията на съпредседателя на ДПС Делян Пеевски няма основание да се иска импичмент на президента Румен Радев. Поредни